Здравейте, вие сте с BG Psychology. И днешното видео е втората част от темата за конфликтите в отношенията и позицията на знанието. В днешното видео ще си говорим за отворен и затворен дискурс на комуникацията и за силата на въпросите. Ще се опитаме да отговорим на някои въпроси, които поставихме в предходната първа част на днешното видео. А те са: какво е затворен и отворен дискурс на комуникацията? Кога имаме истинска комуникация? Кое прави възможно тази комуникация с другия? Разбираме ли позицията на другия човек? Кое прави възможно ние да се поставим на мястото на другия? Каква е връзката на любовта и комуникацията? Както и какво може да е посланието на един възрастен към едно дете? Сега ще разгледаме два примера, от които според мен много лесно можем да изведем всички отговори, които търсим в това видео. Дете е имало конфликт с друго дете и сега е доведено при нас. Ние в случая можем да сме в позицията на родител, близък на детето, учител, социален работник, каквото ви душа иска. В първия вариант ние се обръщаме към детето и му казваме: ти създаваш само проблеми. Заял си се с друго дете и си го ударил. Детето тръгва да казва нещо и ние го прекъсваме, като се провикваме: не ме прекъсвай! Не ми се обяснявай! Аз знам какво е станало. Ти си го изпросил накрая. Ти си дразнител. Сега да се извиниш и да знаеш, че си наказан. Вариант 2. Ние се обръщаме към детето. Разбрах, че нещо е станало. Какво стана? Как си ти? Как се чувстваш? Какво според теб може да се направи, така че да се оправят нещата? Сега, тук много лесно можем да влезем в спор за това кое е правилното и кое е грешното поведение на възрастния и какво трябва да се направи. Ние обаче няма да го направим това, няма да влизаме в тази полемика. Това не е цел на нашето видео днес. Този спор няма да е състоятелен и можем да кажем, че различните ситуации изискват различни решения. Различните хора се нуждаят от различна обратна връзка. Важно е да отбележим, че едно дете има нужда както от дисциплина и граници, така и от това да се поинтересуваме от него. Да го успокоим и да бъдем съпричастни към неговото преживяване. Какво обаче ни казва за комуникацията и останалите въпроси, които имаме, този пример? В първия вариант, който разгледахме, няма истинска комуникация. Това, което наблюдаваме там, наричаме затворен дискурс. Това е така, защото не присъства гледната точка на другия човек, който стои срещу нас. В случая това е детето.
този дискурс присъства само една представа на възрастния за това какво се е случило, каква е била ситуацията. Тук няма място за детето, за неговата гледна точка. Детето няма мнение по въпроса за нас. Ние се отнасяме с него като с обект. Ние оставаме в позицията на знанието. Ние сме тези, които знаем какво е станало. Във втория вариант, ние не сме в позицията на незнаещи, т.е. не е, че ние не знаем нищо, но заставаме в такава позиция, в която се съмняваме. И това е нещо много важно. Това е не защото не знаем нищо, а защото не знаем всичко, което има много голяма разлика. Ние сме субекти и другия е субект. Ако искате да научите повече за понятията обект и субект, можете да видите видеото ми "Човешките отношения, връзката между обекти и субекти". От тази позиция на незнание ние ще задаваме въпроси, т.е. ние ще се опитаме да разберем. В това задаване на въпроси вече има възможност за другия човек да се изрази, да даде мнение, да заяви себе си. Това вече наричаме отворен дискурс. Той върви в двете посоки, ако има въпроси и от двете страни, разбира се. Това не означава да приемаме гледната точка на другия за 100% истина и за реалността, но означава да си дадем сметка, че това е в момента неговата реалност. Той се намира в това. Какво ви хрумва, когато разгледахме тези два варианта? Можете ли да се поставите в позицията на единия и на другия? Кое е мястото, на което бихте искали вие да бъдете и как смятате, къде според вас поставяте другите? И не на последно място, един интересен въпрос. Какво би било в тези два случая посланието на един възрастен към едно дете? Сега ще кажем още няколко думи за тези позиции на знанието и незнанието. Важно е да отбележим, че тук говорим за позиция. От позицията на знанието ние казваме "аз знам". Това от своя страна означава, че вече не е нужно да учим. Това означава, че другия няма на нас какво да ни каже и на какво да ни научи. Ние в този случай знаем сякаш и вместо него. Дори той да каже нещо, това нещо за нас няма особено значение. Не е нужно някой да ни обяснява или да ни пояснява нещо. Ние нямаме въпроси. Ние съдържаме знанието в себе си. Ние сме тези, които дават знание на другите. Всичко това е предпоставка за затворен дискурс на комуникацията. Ако сме в позицията на съмнението и на това да не знаем всичко,
то тогава ние можем да учим. Другият вече има какво да ни каже, има какво да научим от него. Ние се водим от въпроси, които имаме. Ние търсим отговор на тези въпроси. Вие имате ли въпроси? Въпросът е това, което отваря пространство за субект, т.е. за личността на човека. Въпросите отварят комуникацията. Ако нямаме въпрос към другите, тогава говорим за затворен дискурс на комуникацията. Когато имаме въпроси, има пространство, отваря се пространството и има обмен. Според вас, има ли места в нашето общество, където няма отворена комуникация? Няма място за въпроси и хората са в тази позиция на обекти. Остава да разгледаме един последен въпрос и то е за връзката между любовта и комуникацията. Има една сентенция, която гласи, че любовта това е да искаш да разбереш другия, т.е. да имаш въпроси към него. Как ви се струва това? Една от целите ми, правейки тези видеа, е не просто да давам някакви готови отговори, но да коментирам определени теми и по този начин да предизвикам още въпроси, още търсене, още любопитство, т.е. да отварям пространство за комуникация. Ако смятате, че тези видеа успяват да направят това, лайквайте ги, шервайте ги, така че да достигат до повече хора и се абонирайте за канала за следващи видеа по различни теми, свързани с психологията и психотерапията. Благодаря за вниманието.